това беше конгрес шампион. Мога така да го нарека, защото до сега не е имало такова многобройно участие на страните членки на ФИК. От присъстващите 125, 119 имаха право на глас, докато до момента сме имали 80-90 страни и беше някакси по-лесно. А сега трябваше да се разговаря с много страни, някои да бъдат убедени, другите познават, трети знаят коя си, но са в обединени в континент. И затова борбата беше много тежка, особено при първи тур, когато континентите си казваха думата. Всички континенти бяха много обединени, с изключение на Европа. И това се видя още при избора на президент на Международната федерация. Спечели Моринари Ватанабе, както знаете, защото той имаше една перфектна организация. Той беше разпознаваем за много страни, докато Жорж Гелзе, който беше представител на Европа, Европа не го подкрепи и даде само 19 гласа. Това говореше и ни даде сигнал на всички следващи вече структури на ФИК, че ще има голям проблем за изборите на европейските кандидати. Защото от близо 50 страни европейски само 19 да гласуват за своя кандидат за президент, това беше катастрофално. И това много ни притесни, защото се виждаше, че това е политика, абсолютна политика. Но вече при втория тур малко по-добре се дишаше, защото там се оценяваха личностните качества на кандидатите и там фактически аз получих най-много гласове, което говори, че хората са оценили това, което съм като личност, като професионалист, като представител на една силна гимнастика, каквато е българската художествена гимнастика, особено през последните години, още повече. Така започнахме да печелиме много медали и тази популярност си оказа също голямо влияние. За мен беше голямо удоволствие, че в нашата група присъстваха такива голями специалисти от всички гимнастики в България и от четирите кандидата бяха избрани трима, което е голям успех за нас. Разбира се, Стоян Димитров, председател на трамплина, който беше преизбран в канцела, Николина Христова от спортната акробатика, при която беше малко по-лесен избора, защото там от за 6 места кандидатстваха 6 души. Но там пък борбата беше да вземе повече гласове. Така че навсякъде си имаше напрежение. И разбира се, моята кандидатура, която не беше никак оспорвана във втория тур. В първия, естествено, там, както казах, континентите не допуснаха никой. И най-вече се видя, че Пагу, американците, Африка, Азия имаха много силно лоби, докато Европа съвсем избледня. Ами така, защото Европа е разкъсана, защото проблемите в Европейския съюз в политически план са много голями и това не може да не рефлектира и в спорта. Но както и да е, ние сме много щастливи. Аз съм безкрайно благодарна, че Иляна Раева се съгласи да дойде на този конгрес, да види каква е борбата, да се включи много активно. Просто невероятно беше и аз съм особено така не изненадана, защото я познавам като човек, колко е енергична и колко е с желание. Действително, нещата стана по най-добрия начин, тя го постигна. И заедно така успяхме да направим много, много добро представяне. Предстои другата година да има промяна в правилата. Доколкото разбирам, ще има по отношение на техническите правила, ще има и при съдиите промяна отпада, доколкото знам, фишовете. Което всъщност за съдиите, вие като съдия знаете, че на вас май ще ви е по-трудно, защото за сега съчетанията са описани в тези фишове, а сега каквото видите, това ще зачетете.
Ами, аз мисля, че от една страна да, трудно, от друга страна ще бъде по-добре за гимнастиката, защото ще има по-обективно оценяване. Знаете, нашия спорт е субективен и трудно може да се получи тази максимална обективност, въпреки че в последните няколко години съдиите са по-респектирани от ръководството на ФИК, от техническия комитет. Имаше доста наказания, които всеки се стараеше да бъде действително в рамките на възможното и нерегламентирано, необективно съдейство. Сега те трябва да бъдат много по-добре подготвени, особено в частта на трудностите. Цялата таблица и целият арсенал от трудности трябва много добре да се познава, да се знае стойността на всяка една трудност, защото тя трябва в порядъка на изпълнение, в порядък да се записва, да се описва, както самата трудност с определен символ, работата на уреда, манипулацията на уреда, плюс и стойността.